И какво става всички, които ме гледате? Аз съм Додонки, днеска е втори епизод на предизвикателства и до мен е Стаси! И тя ще ме подкрепя с тези предизвикателства. Избрахме някои, ги написахме на лище. Да. И така. Първото, One Hell BG Love ме предизвиква да звъна на рандом номер и да казвам само да. Добре. И сега ще се върнем. Ало. Да. Ало. Да. Какво става? Да. Не. Какво ми? Какво не? О май гад, това е някаква бабичка. Сега до мен. И така, продължаваме. Сега ще звъним на нейна приятелка, не на моя, защото всичките са извън България. И така сте. Няма да се... Добре, пак тук да сложим фон. Номерът е заед! Абе, пипо, ще му вижте. Какво беше това? Кое? Номерът е заед! Как ти каза? Изписа ми. О, сигурно говори с някакво мислено. Ало. Ало, има пожар у нас! Вика линейка! Там дори нищо не казва. Ало. И така, предишното предизвикателство беше от Leader BG, забравих да кажа. И следващото е да вляза в продавалник и да кажа, че искам да си купя куче. Това е предизвикано от Котроник К. Съжалявам, ако не съм ти прочел правилно името. И сега ще звъна на една жена с хъски. Ало. Ало? Добър ден, обаждам се за офертата за хъскито. Ало. Ало? Да, чувай. Обаждам се за офертата за хъскито. Ало. Ало? Нещо прекъсва. Обаждам се за офертата. Моля? Обаждам се за офертата. За овчарката? Да. Ало. Това ще бъде края на клипа. Надявам се да ви харесва. Беше малко кратък, но какво да се направи. Нямаме време. Ей, аз спях. Нали ще го изрежеш? Кое бе? Аз спях на тази песен. Кажи чао. Чао! Дай положителен бъд. Чао. Ей! Гадно е. Ей! Издивявам. О! Има много яко смахи. Ох, пак някой. Ще се изнервя. Добре, защо? А тук мога ли да издържам на това? Кое? На тия. Да, ето сега. Давай. Ей!
издивея! Добре, ще натисна. Добре.